Olha como eu comecei a bater. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft, където ще играем Build Battle с монстъра. Нещо, което не сме правили от наистина дълго време. Все пак, ако искате още Build Battle епизоди, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Искам да ви кажа, че днес ще бъде и последният стрим за годината, като ще играя само и единствено ролплей. Най-вероятно ще започна в 20:30, така че може да дойдете и да гледате. Ще бъде, разбира се, във Facebook страницата ми, а линк към нея може да откриете най-горе в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Зеления монстър е жив. Яго виж тос. Зеленчуци, който не е яда. Какво? Селянин погащи. И селяндърчето е. И виж го, кожи и кокали. Какви кожи и кокали? Това са мускули. Виж. Ти мускули. А, телефона ми извади, деци, сложи халар ми специално за тебе, мате. Предположение, че трябваше да си станал в един, а в момента е 2:10. Кой ти е казал един? Не сме се разбирали точен час. Като ми кажеш на обяд, разбирам на един, винаги така ми казваш към един. Така, я да видим сега каква ще бъде темата. Игра, Джоу, Картун, Вайтлифтинг, Клаун. Абе, клаун, боже, майко, не съм се разсъдил, извинявай. Искат игра. Коя игра ще направим? Добре, аз ще направим този отит, само че да не е 2D. Така, аз ще му почна устата. Добре, ако... Така. Само главата ли, бе? Опала, нещо такова от тази страна си го представям. Добре. С бяла вълна или с друго бяло? Бяла, прави, брат! Нищо не си направил, ще те убия! Добре, значи как горите? Да го направя... По-скоро по-отгоре. Опа. Добре, горе-долу. Стана май малко зловещо. Може би трябваше по-голяма да я направя, не знам. Абе, става. А тука да няма ръбче. То зъб по-малък. И да речем е тука от вътрешната страна. Зъб. Това му направиш носокутка, баци. И от тука също. Давай. Това ще бъде трудна задача. Седи ли, бате, че ми се запуши носа. Давай, че трябва да спаем яко, 5 минути имаме. С това нещо може да спечелим без никакъв проблем. Само да ти кажа. Да, стои само, нали, трябва да го направя хубаво. Да. Чакаме да си го очертая в главата първо, после и останалото. Аз тука почти го направих. Да, устата му е готова. Само дето този зъб искам това отпред да седи така по-напред. За задния няма как. Добре, започвам да му очертавам лицето. Опа. Това едва ли ще стане точно както си го представям, де, но все пак. Важното нещо е да ще стане опитам. Някак си. Да, важното е да стане някак си, прав си. Добре. Харесвам. Малко. А може би малко настрани трябваше да го изкарам още. И почваме да спамим бате бяло навсякъде. Да. Чакай, ама не безразборно. Да, бе, разбира се. Някакви детайли? Да. Прави такива малките детайли там. Опитвам се да му ги направя детайли. Давай. Очите му ти ли ще направиш? Очите. Ти ли ще му ги направиш? Чай, сега ще погледна. Ай, брат, от тази страна стана малко... Супер е, бе. Носа трябва да му направим. Ще го направиш? Малко изглежда като талибанин. Да, знам. Не бой се. Така. Чакай, прави. Тук ще му сложа бяло, е така, за да се отличава. Давай! Е различен. Стой, бе, давам. Да,
Две минути имаме. Давам, споко. Косата, монстър е, косата му е много важна. Косата е сапуч. Ще го направя малко. Добре, чакай да видя къде почва косата. Няма да го завършваме назад, нали знаеш? Просто така, давай две минути. Давам. Почвай косата. По-отгоре. Тука трябваше да има някакъв 3D ефект да създадем, де? Да не е просто и така някакво... Малко да му поразчупим лицето, брат, че го направихме много... Добре, отиди от петко, гледни, вижда ли е разчупено. Чакай, стой, давай, прави косата, спами там на животно. Бъди животно един път и ти, един истински монстър. А очите не си му запълнил? Чакай. Брат, лаги ми от спам, бе. Браво, супер компютър имаш. И носа ми потече също, мамка ти. Така. Добре. Направихме очите. Една минута трябва ви помощ. Браво, давай. Справяме се чудесно. Той да видя само докъде трябва да го направя горе-долу. Докъдето си искаш го прави. Ето до тук. Падна хуп. Чакай, това не ми харесва тука как е. Тая дупка. Добре. Така е по-приемлив. Не, това тука трябва да е така. Еми, готови сме. Не, малко му е крив върха. Абе, сравнение с това! Прилича на покемон! Както си? Това е... Клоунчи! Бурни аплодисменти. Това е... Скални очи, добре. Определено ще вижда. У Макдоналдс клоун. Ох. Клу... Даже го е написал грешно. Клюн. Клюн. Къде има? Чакай, помислих си, че е толкова добро, че не го виждам. Клонска чаша, това ми харесва. Да, ваза по-скоро. Кой това са? Жокера! Който е... Недоял! Нашият звяр. Я да видим. Това е звърокотител, бебата. Good, epic, legendary. Айде утри! Майко, с двойни точки! Яще! Bird, bucket, drum, card. Bird. Птица. Коя птица ще направим? Популярна птица. Добре, миналия път не бяхме с пиксел арт, ама сега... Дай да го направим. Така. Само че нагоре ще го направим с пънат пиксел арт. Да направим една червената птица от Angry Birds, дебелата. Как биде и червената, съм съгласен. Добре. Така, давай. Давам. Толкус? Или ще бъде много? Бате, не знам. Знам. Така, аз започвам да запълвам с червено. Да придобия първо някаква дебела форма на палачинка. Мале какъв спам. Тука някъде ще започна човката. Или по-скоро малко по-насам. Да речем ето тук ще я започна. Така. Монстър, яла ти го довърши това, че ти бавно сториш и по-детайлно, пък аз повече спамя. Добре, какво да довърши? Еми е, там съм започнал, оформил съм ти къде трябва да бъде, да. Заформил съм ти го. Виж тук отгоре ще стоиш и така за уста. Супер, добре. Не е лоша идеята. Така... Абе, ти много си я скъсил, бе! Точно си я май. Тука някъде ще направим една чертичка. Опа! Там... Човката е. Кое? Окото е. На птицата. Ми да, остава всичко и ме там едно на тия. Окото ми те. Нали? Бяло ми трябва за окото. Еми, вземи си бяло.
Така, давай, аз почти запомних. Ох, сега това е забранено бяло. Че, че вече не помня, са позволените чешки. Просто бяла вълна. С вълна я правим. Ти не стига, че по принцип винаги искаш всичко от вълна и накрая взимаш нещо, което не е вълнено. Много интересно. Ебате, от тебе отвикнах, какво да ти кажа. И от тука вече почваме да падаме. Тук малко се слива обаче. Ще забавим процеса на падането. По един блок. Сега е тука някъде, трябва да се слее. Ето тук. Добре, аз съм готов, оформих го. Надявам се да е придобил форма, не съм го гледал отдалеч. Ей, сега ще погледна на какво прилича. Опа. А, добре бе, топ му е формата, мале. Получи се. Тука малко приличам на Реджеп така. С една вежда. Ма то се една вежда, май бе. А, не, по-добре се една вежда, да. Оп, така, ай, готов си му част. Давай, запълвай. Али беше? Бах ти пивето. Брат, защо си го направи отпреде като рейз, бе, брат. Питам то буса отпреде, стрема. Бля, дам някаква форма, бе, матъчи. Той има корем ли, бе? Я, бе, бял стомах. Ааа. Тук всичко надолу тази линия на бяло. Добре, че каза, аз си викам, готови сме. Така. Добре. И тук долу. Айде, готови сме. Абе, много дебело го направихме, май. Те са стости там, бе, бате. Чакай, ама чакай, на тук трябва да го закарам. Е, изглежда прекрасно, бе. Чакай, той изглежда идентично почти. Така ми прилича на нинджа с бял колан. Малко ще му удължи опашката, чекат. Еми добре, чакаме. Аз за друга популярна птица не се сещам, честно казано. Освен някой от Angry Birds. Или тия Chicken Little. О, oh, what? Chicken Little не са популярни. Видях на съседа ни, той е направил 3D кокошка, която е хубава. Я да видим. Е, започва с нашето много лошо. Първото никога не печели. Първото никога не печели. Споко. Виждам епик. Ще му напиша Ю. Гъска. Да, да, нашето, ако е траш, това какво е? На кораб, бе, брат. Е, това пиле по-ли е добро от нашето, а? Да, по-добро е. Папагал. Колибри. Добре. Не мога да кажа, че са се постарали повече от нас за този папагал. Опа, пачгал. А, това е хубав папагал. Хубав папагал. Средна хубав работа, според мен. Ай. Значи отстрани, отстрани изглежда добре, впечатляваш такова отиваш отпред и... Не, брат, отзад изглежда като Optimus Prime отпред, някакво живот. Това какво е? А, Flappy Bird. Ето, ето, да. Да, Flappy Bird, ама не е направено хубава, според мен. Е, двамата са ги направили различни птици. Когато си отделил 10 часа за дървото и накрая си направил това. Динозавър. Като кон, не това кон. Кон на дръве. И Twitter. Да. Уникално, дори не изглежда като Twitter. Ето е кокошката на съседите. Това е готино. Вижте на добрата кокошка! Но се мисля, че това ще спечели. Да, да, добре. Аз па не мисля. А, войно? Аааа, това отпреде ми харесва. Това е войното, брат. Заради главата, трол. Така ми изглежда като имам запъг, бе. Е, четвърти сме! Това папагил се спечели. Беше първо. Ако беше нашето второ, ще. В смисъл, ако нашето не беше първо, щяхме да сме втори. Брат, това са го направили за 2 минути, реално са направили дървото. Добре, за жалост Angry Bird ни не успя да спечели, но пък с клоуна направо ги разбихме. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така и искате още Build Battle епизоди, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път!